6 Ще ти бърза всички. Защо така ме измами, ей? 7-2, какво ги направих? 2-8. Чакай, пак ниско прехвърля. Айде, бързайте си на троен ключ. На ключ сол. 2-9. Айде, това го любиме. Бре, ще отида още малко в другата зала, бе. Много бегам назад. Трябва да си стоя на масата. Супер. Нули. Да те гледам, те не по-че ще бягаш. 0-1. Шарам да. Опа! По-едно. Двено. Едно, три. Сега са нищо лоди. Еми, почивам малко тук сега. Ще е добре. Четири. Бах, майката и топки. 4. Старай се. Браво! Хубаво. Много добре. И на земята ще да седна още малко. 5-4. И аз много викам. Тук ще ми стане по. Не, искай бекинг да фокус. Стъпил дали? Не, 6. Да, спарсяваме. 4-6. Взимай си пренеса краката. Боле. 4-7. Защо така, бе? Трябваше само да те задеш, не ти говоря на 8-4. Вече. Много гледам това, че съм 8. 4-10. Шапката сваля. Шапка ти свалям. Къде ми шапката да се сложа? Ще е ти там. Много по-фолс! Го пристига до беда. Не бе, тя си има въртене, няма сега ще отиде там по-едно. Добре. Добре. Ще не направи. 3-2. Браво. Вече. Опять. Штуката е съдмън. Ого!
Познавате ли се? Да. Здрасти. Много добре нещо. 4-6. Как е извадих тази късмет? 4-7. Стига! 8-4, браво. Трябваше да ти е знъпната. Трябваше. Браво. 9-4. 4-10, ето тук изкарвахте. Направо. Психоатака ще я направя, когато бях за мама. Ригро! Попри си, бе. Ще лъжеш нещо? Да. 5-10. Айде, последен ген. Айде. И после продължава с Мартинчо. Продължаваме с Даши. Да загрееш това. Опа! Чай, че вече атакувам всичко. Добре. Играй, измънга. Уй! Добре, играй си, който игра. Какво правим? Ще атакувах. Гледам. Наключил се един мъж не се изби тук. Нали оттам започва играта? Да, бе. 2-3. Добро. Затруднявам максимално. Обаче дялото плющи. Ако не беше така високо да ти я дам, аз да я бутна само. 4-2. Мръсно, извинявам се. Опа! Като часовник, бе. Тик-так. По 4 става. Мерси. Моля. Да ти дам малко, ще тук мога Да, бе, да да, видиш. малко. Гиреч. О, Гиреч ще беше малко. добре. Чакай стисна урок, виж го. Всичко на съдятко. 64. Глупости. Мерси много. 6-5. Извиня. Виж кой? По 6. Бързам. 6-7. Че Българ бързам. Що не е такова сервиза, беше толкова висока? Точи. Точи. Много мързия тук, бе. Извиня. Колко това значи? Последен ли? Колко са? Да. Да ти бързаме. 8. На Кознак. Девет.
9-10. Моля, да. Много тънка. Съжалявам. Добре, нищо. Да, Такова, много се напредва. Добре. Двамата загайте, двамата да си.